Казвам се Стефан Минков, от София съм, занимавам се с архитектура. Завърших в България, въпреки че 3 години учих в Германия. Това, което занимавам в момента е главно архитектура, заедно с Светослав и Христо, с които заедно направихме групата Don't DIY. Реално се занимаваме с всякакъв тип архитектура, от интериори до проектирането на мебели. С огромно удоволствие бих се занимавали и с сгради, но в момента е малко по-ограничен пазара и поръчките са доста по-малки. Идеята беше NITSO, идва от думата, от съкръщението DIY, което означава Do It Yourself. И съответно ние правим отрицанието. Тоест, добре е да имаш човек, който да разбира от едно определено нещо и да го вземеш той да го свърши. Колкото всеки да бъде майстор за всичко около себе си. И по този начин все едно вземете архитект, за да може да получите това, за което си мечтаете. Казвам се Христо Станкушев, от София съм. Учил съм архитектура в ВИАС в София и се занимавам с архитектура и интериорен дизайн. Започнах да се занимавам с архитектура по най-стандартния начин, влизайки в университет. Преди това нямах никаква представа какво означава да се занимаваш с архитектура и какъв тип работа е това. И университета всъщност ми помогна основно в това да навляза в материята на тази професия, като терминология и тип задачи, които решава архитектурата. Нашето студио Don't DIY в момента работи по няколко проекта. Завършваме офиса на Явлена, в който се намираме в момента. Може да се каже, че почти готово е пространството на Бета Хаус. Има няколко довършителни работи, които имат да се направят там. Стремим се от време на време да участваме, когато имаме време, в конкурси, като конкурса за метростанцията в Дружба. Конкурс има сега интересен за Студио 5 на Националната телевизия. Казвам се Светослав Мичев, живея в София от доста време. Завърших архитектура в ВИАС в София и от тогава насам се занимаваме с моите колеги, с архитектура и дизайн. Смятам, че е доста труден момент този, в който решаваш точно с какво искаш да се занимаваш. Много често човек се заблуждава, хвърля се в грешни посоки. Може би грешни посоки всъщност няма. Основното може би е да правиш това, което ти носи удоволствие и по възможност да успяваш да се издържаш с него. Реализацията в България в момента е малко по-трудна, според мен. Аз съм завършил преди около 4-5 години, когато все още беше бума на строителството. Тогава много малки фирми много бързо успяха да наберат скорост. През това време съм работил към едно елитно студио в България и всъщност там трупах опит с ИО архитекти, с ръководител Георги Кътов. Пазар за изкуство в България, в смисъла на професионален пазар, и ако говорим за изобразителни и изящни изкуства, няма във формата, в която да действат пазарни принципи. Тоест, всякакви видове изложби, неща са с леко аматьорски привкус. Промяна има със сигурност, постепенна, в общи линии така, каквато би било логично да се случва в България, в много сфери, както и в сферата на дизайна. Нещата наистина са все още така единични и съвсем не с някаква глобална идея и стратегия за това, но това, което е чудесно, е, че вече има много хора, които са си поставили за цел да развиват такива страни на изкуството в България, които имат нужда от това. Изкуството все повече, съвременното изкуство се отваря към хората и то слиза на нивото, на което е обществото. Тоест, трябва нещата, които правим, да бъдат адекватни спрямо обществото, в което живеем. Естествено, не може да се слиза под едно минимално ниво, но
в никой случай не може да се каже, че ние правим нещо, което се надяваме да бъде разбрано и ако не бъде разбрано, ние сме обидени по някакъв начин. Образованието, което получих в Германия, от една страна ми даде ми началото, тъй като в момента, в който човек се сблъска вече с архитектурата, въпреки че знае какво представлява тя като случая, като мен, като имам семейство архитекти, някакси там те отпускат да започнеш да си креативен, да създаваш някакви неща, които са нестандартни и типични. В следващия момент обаче идва момента, в който ти се сблъскваш с самата реалност. И тогава опитът е неизменна част от образованието. И всъщност възможността първоначално да си креативен е добро начало, но след това опитът е истината. В никакъв случай образованието не е това, което ме е направило от това, което съм в момента. Дори надявам се да не звуча прекалено негативистично, но в момента съм това, което съм по-скоро въпреки образованието си, отколкото благодарение на него. Посланието ми към младите българи е да се отнасят по-искрено със себе си, да правят това, което им харесва, да се опитват да правят нещата по правилния начин, а не по бързият и да отделят внимание и чувство към това, което вършат. Бих посъветвал младите хора, които се занимават или искат да се занимават с изкуство, просто да го правят, без да се замислят това какви жертви изисква или какви краткосрочни или средносрочни резултати ще постигне тяхната работа.